Писнало ви е да шкурите на ръка и искате да вземете жираф, с който да си облегчите работата. Тази есен Мана България ще подари един жираф и една прахосмокачка на Festool на един от вас. Цената на подаръка е близо 5000 лева. Освен това ще получите и 200 лева кешбек. Тази игра е за всеки, който се възползва от супер промоционалните ни цени есента за комплект жираф с прахосмокачка на Festool, които са само 4927 лева. Малкото хора, които ще си вземат жирафи тази есен, ще имат правото да участват в томбола и този от тях, който спечели, получава още един жираф с прахосмокачка. Така че сме ви подготвили най-добрата цена за комплекта и най-голямата награда, която някога е давана на майстор. 5000 лева комплект за шкурене плюс още 200 лева кешбек. Всеки жираф, който купите с прахосмокачка, ще има кешбек 200 лева от Festool. А наградата, освен че ще имате комплект, че жираф с прахосмокачка, ще получите и още 200 лева. Така че възползвайте се от най-добрите цени, които сме подготвили за вас тази есен за комплект жираф с прахосмокачка и един от вас ще спечели втори жираф с прахосмокачка. Топ оферта за майстори професионалисти. Поръчайте вашия жираф още сега от MANA.BG, за да си гарантирате участие в играта. Благодарим на Хаси Аминов за споделеното видео. Той е супер доволен вече от неговия жираф.